Здравейте, приятели! В този клип ще поговоря за шансовете на всеки един от участниците в двата мача за договорите в куфарите. Стартирам с женския мач, в който участници са Зои Старк, Найоми, Ио Скай, Лайра Валкирия, Челси Грин и Тифани Стратън. Ще подредя и ще поговоря за участничките от тази, която най-слабо очаквам да спечели мача, към тази, която ми е фаворит за спечелването на договора в куфара. На първо място ще спомена Ио Скай. Ио Скай е миналогодишната носителка на договора. Тя успешно кешира и имаше един приличен, според мен, рейн като шампионка на федерацията. Не очаквам обаче тази година да повтори това свое постижение и затова аз се давам като възможно най-невероятно да се случи тя да спечели този матч. Следващата в моя списък е Найоми. Тя е в този матч просто за Star Power, по мое мнение. Шансовете са изключително слаби да вземе куфара. Трета в списъка ми е Зои Старк. За нея това ще бъде втори пореден матч за договора в куфара, какъвто ще бъде и за Ио Скай. Зои Старк ми е един от андердозите в този матч. Със сигурност ще се представи добре, но вероятността тя да вземе куфара, според мен, е граничи към невероятното. На четвърта позиция в този списък бих казал Лайра Валкирия. Тя е все още нова за мейн ростера и макар че достигна до финала за кралица на ринга, Queen of the Ring, все още не е показала нещо, кой знае какво вау. В момента е в връжда с Damage Control и очаквам доста интересни неща за нея, но в бъдеще. Не и в този матч за договор. Няма да го крия, че мнозинството от хората, включително и аз самия, очаквам Тифани Стратън да спечели матча за договора в куфара. И поради тази причина, ако трябва да се търси изненада тук, вероятно тя няма да успее да спечели този матч, а победителка ще бъде не друга, Челси Грин. Само си представете как на лятно тръшване Бейли запазва срещу Найя Джакс и продължава да бъде шампионка. И в даден момент с помощта на Пайпер Нивин Челси Грин кешира върху Бейли и става новата шампионка. Челси Грин, колкото и невероятно да звучи, има реални шансове да победи Бейли и да стъпи на върха в федерацията. Със сигурност доста хора няма да са съгласни с моето мнение, но само искам да ви кажа, че в дебютния женски матч за куфара участваха Беки Линч, Шарлот и още няколко кечистки от техния калибър. И въпреки това Кармела на два пъти спечели този матч. Веднъж на препървюто и веднъж в епизода на разбиване. Така че всичко е възможно. Тифани Стратън обаче, ако вдигне куфара, в смисъл, ако го свали, ще има възможност да кешира най-вероятно срещу Найя Джакс, с която в момента сформират нещо като отбор. Това би било малко един вид използване на това приятелство с Найя, което ще затвърди хил персоната на Тифани Стратън. Ако федерацията върви в тази посока, няма да имам абсолютно нищо против Тифани да бъде Miss Money in the Bank, но аз разчитам на изненадата тук и затова моят фаворит да спечели мача за женския куфар е Челси
Грин. Продължавам с мъжкия куфър. В матча са LA Knight, Yeah, Кармело Хейс, Андраде, Дрю Макинтайр, Чад Гейбъл и Джей Усо. Най-малка вероятност да спечели този матч, според мен, е се пада на Кармело Хейс. Той дебютира по доста силен начин в мейн ростера с матч срещу шампиона Коди Роудс. Логично загуби този матч, но оттам нататък и за него очаквах повече. Към него имаше по-големи очаквания. За сега, за мен като цяло, не се оправдават. Бих се изненадал, ако той успее да вземе куфара. Предстои да разберем. Като втори слабо вероятно да спечели мача, съм поставил LA Knight. Аз съм един от неговите привърженици. Изключително много бих се зарадвал, ако успея да спечели мача, но защо според мен няма да се случи това? Ами, заради Логан Пол. По всяка вероятност той ще им пречи, което само ще затвърди тяхната връжда за лятно тръшване. А и представете си, на лятно тръшване LA Knight става шампион на щатите, докато държи в себе си и куфара. Това би било изключително силен пуш за LA Knight, не мислите ли? Като трети, съм слабо вероятно да спечели матча, съм поставил Андраде. Той е настоящият спид шампион на федерацията. Въпреки това, бих могъл да си представя един свят, в който на някое бъдещо pay-per-view Шарлот печели титлата от Лив Морган и в следващия момент Андраде кешира срещу Прист, примерно. И имаме двойката Шарлот и Андраде шампиони в една нощ. Това би било уникално. Но слабо вероятно. Четвърти, според мен слабо вероятно да спечели матча, е Дрю Макинтайр. Защо, ще си кажете? Ето как виждам края на матча. Дрю Макинтайр. Абсолютно не е обезпокояван от всеки, от когото и да е. Се изкачва бавно по стълбата. Понечва да откачи договора. Представете си го. Той е с гръб към титантрона. Но в един момент се чува музиката на CM Punk и той се показва от, примерно, от болницата и казва: Дрю Макинтайр, докато все още дишам, ти няма да спечелиш шанс за пояс. По този начин Дрю Макинтайр ще се разсее и бъдещият победител ще го свали от стълбата, ще се изкачи и ще грабни куфара и всички ще бъдем адски шокирани. Петият в тази класация, като, така да се каже, вторият най-вероятен, според мен, да вдигне куфара и да стане мистър Money in the Bank, е Джей Усо. Най-малкото, защото той е в промоционалния постер за турнира. Би било готино, ако той бъде носител на куфара и в последствие се опита да кешира срещу Гънтър, примерно. И достигаме до моя фаворит, моя личен фаворит да стане мистер Money in the Bank. Това е за мен Чад Гейбъл. Макар че той в момента е замесен в история с Wyatt Six и е между Alpha Academy и Creed Brothers, мисля, че Чад Гейбъл заслужава един пуш и едно бъдещо евентуално кеширане срещу Гънтър. Мисля, че би било прекрасно. Ами, това бяха моите предложения за победителя от двата мача. Отново казвам, при жените аз залагам за Челси Грин, като търся изненадата тук. А при мъжете залагам за Чад Гейбъл, което също така до някакъв известен степен звучи като изненада. Доста хора биха казали, че Дрю Макинтайр би трябвало да спечели договора. Аз мисля, че няма абсолютно никаква нужда, защото само още повече ще се умеша неговата връжда срещу Пънк.
И така може отдолу в коментарите да запишете вашето мнение, кои са вашите двама фаворити за спечелване на договора. По всяка вероятност ще видя много кратно да изпишете Тифани Стратън и вероятно ще бъдете прави. Както казах и по-рано, няма да бъда недоволен, ако тя спечели. Тя е бъдещето на практика на федерацията, така че бъдете благосклонни към моето мнение, както аз оценявам вашето, надявам се, вие оценявате и моето. Благодаря ви, че бяхте с мен. Палец нагоре, палец надолу. Споделяне, ако решите, абонирайте се за канала. И съвсем скоро очаквайте превю на турнира. Всичките 5 до момента обявени мача ще обсъдим с моя гост. Надявам се той да се включи в четвъртък. Това бях аз, Годжи. Чао и до нови срещи!